А специално те е един чудесен спомен за един благ човек. Съжалявам, че загубихме един такъв човек. Надяваме се, че няма никога да се забрави неговия принос за съхраняването на фолклора. Миналата година ние се подписахме с най-голямо удоволствие на подписката за този паметник и много се радваме, че такъв паметник на такъв човек, радетел на фолклора, ще има. Той е един будител в фолклора, така че сегашното поколение трябва да познава господин Николов. Съвместно с архитект Лалев и професор Денев решавахме първоначално проекта, композицията и след това се захванах с моделирането на портрета по снимки. Най-трудно беше да уловя характера, душевността му, вътрешният му свят. Той е бил патриот, родолюбец, с изключителна вяра в народа. Днес откриваме паметник на нашия съгражданин Илиян Николов. За мен, за община Велико Търново и за всички жители на старата столица, тази инициатива поражда чувство на гордост, чувство на признателност. Приветствам всички, които присъстват на днешното събитие. Благодаря на инициативния комитет и на Калоян Николов за тази организация. За мен е чест да присъствам на откриването на този паметник на големия българин Илиян Николов. Посветил голяма част от своя живот на съхраняването и популяризирането на фолклорното музикално изкуство. Този виден българин, математик, научен деятел, човек с активна гражданска позиция, е, разбира се, и уникален търсач на българското. Уникален търсач на това, което ние наричаме българска национална идентичност. Това е нашата почет, уважение към един достоен син на Велико Търново, чието име ще остане завинаги свързано с Старопланинския събор Балкан Фолк, с Европейската асоциация на фолклорните фестивали, а сега мога да кажа също и с ЮНЕСКО. Благодаря ви и желая много успешен и щастлив празник. Това е един мой празник, защото това е паметника на моя баща. Аз се гордея с него и се надявам и моите внуци също да се гордеят с него. 2007 година заедно с моя баща направихме Европейска асоциация на фолклорните фестивали, която днеска вече наброява над 270 фестивала. Мога да кажа, че това е най-голямата организация на фолклорни фестивали в Европа. Благодаря ви от сърце. Пожелавам ви да сте живи и здрави и да подкрепяте това велико дело и неговата основна идея, която дълги години беше в негове ум и съзнание. Благодаря ви на всички. Вече сте носител на почетния знак на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Как приемате този приз? Аз го приемам като една отговорност и като едно уважение също така и чест за ЮНЕСКО, която е много дълбоко свързана с опазване на това културно наследство, с насърчаване на международното сътрудничество. Европейската асоциация е много добър израз на едно такова сътрудничество и от тази гледна точка ЮНЕСКО се чувства много близко свързана с дейността на Европейската асоциация. Какво ще пожелаете на всички радетели и последователи на делото на Илиян Николов? Аз бих пожелала да имат същия ентусиазъм, да имат същата любов
към традицията, да навсякъде, където могат не просто да я пазят, да я предават, да я уважават, да уважават своята, да уважават и на другите. Нека да пазим тези традиции. За първи път сме на сцената на 20-тия Старопланински събор Балкан Фолк в Старата столица. За нас е удоволствие, че точно на 20-то юбилейно издание ние пропътувахме близо 300 км, за да сме днес тук. Тук се чувстваме като дома си, защото вече може би 7-8 година сме тук. Вече за 11-та поредна година участвам. Обичам българското и традициите. Нека всеки българин носи тази любов в сърцето си. Колко години станаха? Жените подсказват 16 години. Щом е 20-то издание, може би 20-то участие е нашето. Организаторите са от един прекрасен град, старопрестолен град, Велико Търново. Пожелавам ви да са живи и здрави, да набират все повече сили и да разширяват участието и обхвата на този фестивал. Пожелавам ви да работите все така, все отдайно. Ние сме пропътували близо 400 км, за да стигнем тук. Благодарни сме ви, че ни поканихте. Благословие е за нас, че сме тук. Работихме много за това, за идването ни във вашата страна. Това е нашият първи важен конкурс и за това сме толкова развълнувани. За нас е чест и удоволствие да се включим в този юбилеен фестивал тази година. Огромна е радостта ни, защото виждаме какво е богатството от фолклорни звуци, песни, всеки се е подготвил, всеки е по-своему добър, различен. Смятам, че с годините фестивалът придобива все по-голяма тежест, хората участват с голямо желание. Виждаме, че днес има много автентични неща, които изпълняват доста хора от цяла България, което е радостно, което за мен е, така трябва да бъде. Искам да благодаря на всички организатори, които ми удостоиха тази чест да стана рекламно лице на този фестивал тази година. Чувството е невероятно. Какво ще пожелаеш на участниците в Старопланински събор Балкан Фолк? Да се забавлявам.
Добър вечер, скъпи участници, уважаема публика, уважаемо жури и гости. Започва официалното откриване на Старопланински събор Балкан Фолк 2016 и провежданите едновременно с него 7-ми български национален шампионат по фолклор Еврофолк и първото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2016. Участие на великотърновска сцена ще имат над 400 български и чуждестранни фолклорни групи с над 8000 участници, с което форумите се утвърждават като едни от най-мащабните фолклорни събития в Европа. Съпътстващи събития на форумите са изложба на рисунки на деца «Споменът на моята баба», «Хороптекит на открито», «Ха тропнете», «Ха да тропнем», кръгла маса на тема «Ролята на висшите училища в запазването на световното културно наследство», аудиовизуалния спектакъл «Звук и светлина», емблема на старата столица в България. 20-то юбилейно издание на мащабния музикален форум «Балкан Фолк» и доказателство за неговата непреходност и устойчивост във времето. Значението му за запазване на фолклорното наследство е много голямо. Старопланинският събор «Балкан Фолк» е завещанието, което неговият създател и вдъхновител Илиан Николов остави на великотърновци, на целия български народ и на цялата световна общественост. Съхраняването на традициите и предаването им на поколенията се превърнаха в кауза, която над 160 000 български и чуждестранни участници осъществиха с общи усилия през годините. Убеден съм, че това благородно дело ще намери своето продължение и в бъдеще. Нека този форум, който е пазител на родовата памет, да пребъде. Изключително съм горд, че от тази сцена, от тази висока трибуна мога да поздравя с началото на 20-то издание, юбилейно на Старопланински събор Балкан Фолк. Началото беше наистина трудно, точно в годините на най-голяма финансова и културна криза преди 20 години, Старопланинския събор изви снага. За да може следващите години стотици фестивали и конкурси да бъдат провеждани на територията не само на България, но и по цяла Европа. През 2004 година със своите над 15 000 участника и 840 групи от 14 държави, Старопланински събор се превърна в фестивал номер едно за традиционни народни изкуства в Европа. Нашият български национален шампионат по фолклор стана една трибуна на изява на едни от най-добрите български колективи. Изключително се радвам, че първото издание в България на Световната купа по фолклор ще се състои във Велико Търново. Искам да пожелая на всички участници и на всички, които се борят за фолклора да просъществува и да се предава на следващите поколения сили и здраве. Официално откривам юбилейното 20-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, 7-то издание на Български национален шампионат по фолклор Еврофолк и Световна купа по фолклор Велико Търново за открити. Благодаря ви, живи здрави гости! Уважаема публика, сред нас е лицето на тази годишната рекламна кампания на Старопланински събор Балкан Фолк. Тя се казва Виктория Буюклийска и е на 14 години. Следва нашата изненада към Виктория. Тя ще получи подаръка си лично от президента на Европейската асоциация на фолклорните фестивали, господин Николов.
само за автентичен фолклор в нашия балканджийския край. Севлиевско, Габровско, Тревненско, Дряновско. И макар че твърдят много специалисти, че сме беден район, аз не бих казала така. Просто трябва да познават нашия край, за да знаят, че имаме доста много хора и песни. Какви песни изпълнявате? Какво е специалното в тях? Изпълнявам песното от Габровския край, издирих стари габровски песни. Записал съм ги на един тефтер. И музиката отделно я запях на отделни касетки. Имам доста репертуар, доста програма. Броили ли сте колко са? Колко са песните, които съхранихте по този начин? Ами около 250. Стари певици, дет съм запомнил като малък, от Нивите, Жетва, тогава частно беше още. И Жетварките, Жената, аз подирям, връзвам снопите и съм запомнил песните. От моята майка имам записани 110 песни, а пък от нейния баща, той беше певец и с хармоника, физахармоника. От него имам 30 песни, които са никъде до сега не съм ги чувал. Аз съм една от основателките на състава. От начало още съм започнала. Ходихме по селата, учихме хората от бабите. И така сме ги съхранили до днеска и се стремим да ги изпълняваме по този начин. Дали има още нещо неоткрито? Някое хоро, някоя песен по селата? Не, възможно е, винаги има. Винаги може да се издири. Ето сега ние направихме една ловни доска, която сега, преди месец-два я направихме и установихме, че има доста хора и песни, които ние не бяхме чували. Все още има. Читалището ни е образувано в 1880-та. Много старо читалище и с богати традиции. Още в 1952 година големият ансамбъл на Павелско, 120 човека с 40 инструменталисти, става национален първенец на България в зала България в град София. И много от песните са записани и все още звучат, някой път ги пушат по Златния фонд на Българското национално радио. Павелско е селище, което е над 2500 години от неговото създаване. Това е тракийско селище на територията на Долен Рубчо, Свойнеска котловина. Там са няколко села, Павелско, Хвойна, Орехово, Малево, Наречески бани. Всичките носии са си от нашия край, точно от нашето село, автентични. Едните са бръченици, другите са вълненици. Ето тази носия, която се състои от 4 части свилена риза, изцяло от свила с вълненик. Вълненика по нашия край е младежка носия, всъщност за момичетата, които още не са семейни. Ризата е от свила цялата и с шарени чорапи. За този костюм престилката е изцяло ткана. Също е много стара, а тази носия с бръченик. Ето ви говоря за фатените ръкави. Това са фатени ръкави с черна нишка. Всичките костюми са събирани от хората, от дарявани са ни на читалището, ние ги пазим и ги съхраняваме много. Странженското пиене е характерно в това, че има хубав, точен аранжимент. Орнаментиката е много красива, но не всеки може да я пее странженската музика. Тя е много трудна. Както и музиката е трудна, така и песента е трудна. Но ние, понеже сме от него край и като че ни в душата тази песен, тази извивка, този макам, както се казва. Помолим се, Господи, помолим се, Господи, помолим се. Този обичай се казва врачове. Причината за този обичай е чумата през средновековието. Хората си видяли в голямо чудо и са решили с този курбан да прогонат тая страшна болест тогава за хората. Легендата разказва, че са успели и до ден днешен ние си го правим. И искам да кажа, че нашето село не е сполетяване от мор, нямаме наводнение, нямаме градушки. Можем да се радваме на едно хубаво и добро, спокойно съществуване. Хайде, братко, да пиеме!
За моя и за ваше здраве! Показахме обичая по братимяване. Стар вълчедръмски обичай, който много пъти е правен, ако човек изпадне в беда. Например, от удавяне някой го спаси, от пожар, от някакво друго бедствие. И тогава този, който е спасен, решава да се побратими с спасителят си. С разчупване на специален обреден хляб, запалват се свещи пред иконата и се обричат пред Господ, че стават братя. От тук нататъка, както те, така и техните деца и цялото поколение. Ех, години млади, бурни, заедливи, през ден бяхме трезви, но бяхме щастливи. Съставът е сформиран преди 50 години. Изпълняваме патриотични, възрожденски и руски песни. Тук доена на групата се казва Димитър Алексеев, който е на 90 години и е основател на групата. Ами аз съм закърмен с песен. С песента и това е. Не мога да кажа повече. Докато дишам, ще пея и с мъжка певческа група ще живее. Старости, оспри се, един от най-старите хорове в България, 1894-та. Хорът е създаден от чешкия композитор и музикант Карел Махан. И от тогава до днес той наистина запазва името си като един от добрите хорове за изпълнение на и както на народна, така и на хорова музика класическа. Васил Арнаудов дълги години е поддържал с присъствието си нивото на хора. Негови диригенти са били Христо Стоев, Чавдар Попов и други, разбира се, много колеги. Ходили са в Холандия, в Белгия, в Франция, в Италия. Разбира се, изпитваме и много трудности, за да запазим това ниво. Но желанието на хористите е той да продължи да съществува. Ансамбъла има три групи. Това е първата група, танцуват за втора година. Децата са на 6, 7 и 8 години. Колко години работите с деца? Много, чак ми е неудобно да кажа. 35-та година вече работя. И то само с ансамбъл Българче. На мен най-любимият ми танц е тракийци. Как се чувстваше на сцената? Хареса ли ти? Да. Сега радваш ли се на тези грамоти? Да. Какво ще пожелаеш на децата, които в момента гледат? Ще пожелая винаги да са усмихнати и весело да, и весело да учуват. Предимно изпълняваме автентични песни от родопите. Войно е около 340 жителя в момента. Иначе бяхме много, но се изселихме. Имаме в Велико Търновско 4 села, имаме наши жители около още толкова. Кои са? Това е Калъжи, Шивачево и Резач и Горско ново село имаме. Аз занимавам от малък, от 5-ти клас, вече 8 години си. Ходих при учител, след това в Широка Лъка съм завършил музикалното училище. И сега пак това следвам в София, в Софийския университет. С това се занимавам. Решил съм твърдо да се занимавам с фолклора, с музиката, с гайдата. Какво е за вас гайдата, фолклора? Те са ми в душата. Я очень рад посетить снова Болгарию.
Щастлив съм отново да посетя България. И именно по моята професионална тема. Много съм радостен и ми е много приятно, защото знам, че тук работя с професионалисти. Впечатлен съм от това, което прави Европейската асоциация на фолклорните фестивали и главно нейният председател Калуян Николов. Този огромен фестивал и кръглата маса са много важни и актуални. Мисля, че запазването на световното културно наследство трябва да бъде един от ключовите приоритети на Европейския съюз. Защото ние сме положили много усилия за интеграция на държавите, но забравяйки за различията. Затова тази дискусия е много важна, да видим другите университети, другите хора, които мислят по същия начин, да търсим решения заедно. Като представител на Санкт-Петербургския институт, вие какво представихте на кръглата маса? Имаме много разработки и можем да се представим по всички направления, но ние решихме днес да представим работи по направление диверсификация на съдържанието и технология на образователните дейности в преподаването на музикалното инструментално изкуство. Аз съм представител на Познанския технически университет и Сдружение Полигруджани. Работим заедно, водим фолклорен танцов ансамбл, който е един от най-известните колективи в Полша. И изучаваме танци от 18 региона на Полша. Мисля, че кръглата маса може да се превърне в международна конференция. Имаше много интересни теми, свързани с цифровизацията на архитектурни паметници и културни постижения на човечеството, с 3D система, а вече и в 4D. Цифровата технология се развива много бързо. Трябва да се прави конференция, а след конференцията – сборник с докладите. Идеята за изложба на детски рисунки се зароди от господин Калуян Николов, чието две деца са отгледани и възпитани в нашата детска градина. Споделяйки с мен тази своя идея, заедно решихме да потърся колегите от останалите детски градини на Велико Търново, за да може представителството на децата на Велико Търново да бъде по-голямо. В детските градини винаги сме наблягали на това децата да обичат българското, родното, и така успяха да се включат 7 детски градини с над 100 творби, като някои от децата участваха с повече от една творби. И тук може би е мястото да споменем кои са детските градини и да благодаря на колегите, които откликнаха на тази наша молба. Това са ОДЗ Аленмак, ЦДГ Здравец, ЦДГ Ивайло, ЦДГ Пролет, Рада Войвода, Райна Княгиня. Безкрайно съм благодарна на колегите и смятам, че се получиха много хубави неща и изложбата беше много интересна. Защо приехте поканата да участвате в този форум по този начин? Защото искаме да покажем какво сме изработили не само на хората от Велико Търново, а и на гостите. От 5 години е нашето арт-ателие. Целта на нашите сбирки са социализирането на хората с увреждания. Тук представям занаята пластене. Един от най-древните занаяти. Работи се с вълна. Има ли интерес от страна на посетителите, участници, гости във фестивал? Спират, заглеждат се, искат сувенири. Чудесно се чувствам, прекрасно място. Впечатлена съм от всичко, което виждам. За мен това е невероятно преживяване. Да видя толкова много старина на едно място събрана.
Уважаеми дами и господа, време е за официалното закриване на 20-я юбилеен Старопланински събор Балкан Фолк, 7-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк и Световната купа по фолклор Велико Търново 2016. Добър вечер, дорогие друзья! Добър вечер, скъпи приятели! Вие знаете, че в големите театри има един знаменит танц в балета на Чайковски – Лебедово езеро. 6 малки лебеда танцуват и всички по целия свят ахват. Ах, колко е красиво! Ах, колко е забележително! А аз днес, гледайки този фестивал, си мислех, а как е възможно така да танцуват 32 човека заедно? Не 6, а 32 и дори повече. И не мога да разбера как се случва това. Вероятно, трябва много да обичаш това, което правиш и, разбира се, да обичаш своята родина, своя дух и своя дом. И си мисля, че това е много важно. И винаги тези 32 човека могат да станат 36 и дори да танцуват още по-добре. Това може да видим и проверим през август, когато от 18 до 28 ще се проведе световния шампионат по фолклор. Бихме искали да ви поканим да дойдете там и да покажете своите възможности. Желая ви големи творчески успехи. Благодаря. Искам да благодаря абсолютно на всички участници, на всички художествени ръководители, абсолютно всички читалищни дейци, защото фолклора по целия свят носи само мир. Това е единственото нещо, което може да сплоти народите на целия свят. Това е мъдростта на нашите предци. Закривам официално 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк, 7-то издание на Националния шампионат по фолклор и първата световна купа по фолклор Велико Търново. Да ви са честити, да сте живи и здрави всички и до нови срещи! Балкан Фолк е висок форум. Той е авторитетен в целия свят, не само в Велико Търно, и той е перлата на Велико Търно. Тук идват от целия свят. Много ви благодарим. Всичко, което ни се случи тук, е отлично, перфектно. Хареса ни тук. Той е първият път, в който идваме на конкурс във вашата страна и обожаваме. Перфектна е и предполагам, че и децата също искат да благодарят. Те искат да благодарят за вашата гостоприемност, за всичко, което се случи тук. Абсолютно, абсолютно много ни хареса тук. Имате много красива страна. Харесва ни природата, интересна ни е и историята ви. Вчера отидохме до село Арбанаси. Беше наистина интересно. Разгледахме църквите. Това е ново за нас. Беше приказен фестивал. Дълги години участваме на този фестивал и сме много доволни. И затова и идваме на този фестивал. Защото има много добра организация, много добра комуникация има преди това, преди самото излизане на фестивала. Прекрасен е. Аз самата след изпълнението на хора казах, че това е една прекрасна подготовка. Видях и журито с прекрасни хора. Абе, с една дума направено е. Смятам, че организацията е много добра на Старопланински събор. Доволни сме, харесвани и се надяваме и пак да дойдем и занапред. Ще се радвам да се срещнем пак и на следващите фестивали, за които получих покана. Ще се постарая да дойда задължително. Благодаря. Ще направим и невъзможното, за да дойдем отново. За нас е чест. Благодарим. Благодаря ви много. До нови срещи. Довиждане.